Дошъл е момента да си купите нов жираф, но нямате възможност все още да си вземете жирафа на Festool, който е с осветление и се чудите какво да направите, тъй като ви е писнало от буклучаци, които се продават навсякъде и не стават за нищо. Вие искате да си вземете качествена и готина машина на достъпна цена, с която да давате много добро качество на своите клиенти и затова всичките други компромиси не ви се занимава с тях. Festool са помислили за вас и вече има нов модел жираф. Това е модела Planex M, който е неразглобяем. Ето това представлява. На външен вид е същия като другия, просто няма разглабящо звено и дължината му е фиксирана от 1,40 м. Този жираф тежи само 3,9 кг. Но това, което е много важно, е, че той има супер силен вакуум, точно както е другата машина. Така че с този жираф, когато той залепне за тавана, вие ще имате много силен вакуум и теглото ще се разпредели благодарение на вакуума и това няма да ви тежи на вашите ръце. Машината идва с безчетков двигател, имате ексцентрично 5 мм движение, което когато оборотите са по-високи, става и ротационно. Имате спирачка тук, в момента, в който спрете машината, спира да се върти питата и с този жираф вие ще можете да шкурите абсолютно всички стени, много качествено, без никакъв проблем. Най-хубавото на този жираф е, че той е изключително достъпен и ефтин. И той ще помогне на всички, които имат нужда от междинен жираф, да не взимат най-скъпия, а да вземат друг. Тук нямате осветление, обаче имате същото безкомпромисно шкуране и качество на изработка, както и 3 години гаранция. И за тези от вас, които се чудат дали пък да не вземат Мирка или пък да вземат Festool, можете да дойдете и да ги тествате и двата и да прецените кой ви харесва повече. Новия модел жираф на Festool, модела Planex M, е много аналогичен на жирафа на Мирка. Изглеждате едни и същи, единия е с 400 грама по-лек мирката от Festool, обаче пък мирката няма никакъв вакуум. И двата са с безчетков двигател, мирката струва към 3300, Festool струва към 2500 към момента на промоционалните ни цени за черния петък. Така че ако искате много готин жираф, можете да поръчате вашия Planex M още сега от линка в описанието или да дойдете на място на булевард България. Цените са намалени до 26 вечерта, така че поръчайте го още сега. Всеки, който си го поръча, ще му дадем и подарък от новите шкурки на Mana. Тези жълтичките, които ги виждате, са с отвори за Festool, за да ги пробвате и да видите колко са добри и качествени. С тях на помощ в дългосрочен план, цената за консумативи, шкурките ще ви е много по-ефтина. Така че поръчайте вашия жираф, ние ще ви дадем шкурки, подарък.